Здравейте! Сега ще се запознаем с темата за онлайн етикет. Темата съдържа анотация, разбира се, новите понятия, етични норми и правила на поведение в дигитална среда, правила свързани с електронна поща, правила на поведение в специализирани форуми, етично общуване в интернет среда, съобразяване с аудиторията, проява на уважение към другите, различие на мнения и разнообразни гледни точки. Тук ще научите какви са етичните норми и правила за поведение в дигитална среда и как да ги прилагате, как да общувате етично в интернет. Новото понятие е онлайн етикет и правила за поведение в разнообразни среди в интернет, което означава норми на етично поведение и общуване между хората в интернет пространството, познати и като нет етикет, включващи съобразяване с аудиторията, проява на уважение към другите, включително и към различните на мнения и разнообразието на гледни точки и други. Всяко едно общество или среда има своите гласни и негласни норми и правила за етично поведение. Що се отнася до интернет, тези норми и правила са познати под събирателното понятие нет етикет, съкратено от интернет етикет. Основните правила на етично поведение засягат съдържанието и формата на общуване и зависят от вида на комуникацията, която може да е междуличностна или групова, формална или неформална, частна или публична, синхронна или асинхронна, народен или на чужд език. В по-синтезиран вид най-важните правила на нет етикета са: не забравяйте, че отсреща също стои човек. Спазвайте правилата от реалния живот, помнете къде се намирате, в форум, в група на социална мрежа и други. Ценете времето на другите, както цените своето. Изглеждайте добре в мрежата, ако комуникирате с включена камера. Избягвайте конфликти. Уважавайте личната неприкосновеност. Не превишавайте и не злоупотребявайте с правата си. Всеки прави грешки. По отношение на съдържанието, недопустими според нет етикета са отправяне на обиди и заплахи, намесите в личните пространства, рекламирането извън създадените за тази цел бизнес мрежи. В различните общности има и различна степен на толерантност към дискусиите извън темата, тъй наречените off-topic discussions. По отношение на формата, според нет етикета на много общности, писането изцяло с главни букви е израз на агресия. Нет етикета съобразява общуването и с ограниченията на средата, текстуалния канал, при който по-трудно се предават интонацията и емоциите, които достигат до събеседниците при едно живо общуване. Затова нет етикета насърчава потребителите да използват емотикони, винаги когато това е уместно или наложително. При комуникацията по електронна поща има важни общо възприети норми и правила, които е добре да имате предвид. Критични за първоначално впечатление са обращението, оформлението, стила на писане, езика, правописа, пунктуацията. Електронният адрес е важен, дали пишете от личен такъв или от служебен. При формално общуване не е в нормата да ползвате личен имейл адрес. Темата на съобщението следва да е добре формулирана, да е кратка, до няколко думи и ясна. Липса на тема или тема, звучаща като реклама, е предпоставка писмото ви автоматично да бъде възприемано като нежелана поща и да бъде блокирано или поставено в папката спам. Следвайте принципа едно писмо, една тема. Тоест, ако искате да засегнете няколко различни теми и въпроси, свързани с тях, отделете ги в отделни писма, като ги означавате с различно озаглавени теми в полето за задаване на тема. При отговор или препращане на писмо обърнете внимание, че автоматично се появяват съответно RE две точки или FWD две точки в началото на темата. Не ги изтривайте. Това са важни индикатори, че писмото ви е в отговор на друго или че препращате чуждо писмо. Ако пишете за първи път на някого, не забравяйте да се представите с няколко думи в началото, а в края на писмото напишете името и координатите си. Ако изпращате прикачени файлове към писмото си, уточнете това в текста, какво точно изпращате като съдържание. Ако писмото ви е делово, имайте предвид, че не е прието да използвате емотикони. Нека те останат за по-личната комуникация. Правилата за поведение са общоприети, но различните общности могат да въвеждат свои допълнително специфични изисквания. Например, популярната платформа Wikipedia има своя кодекс на поведение, популярен и като Wiki етикет, който включва различни препоръки и правила.
Когато навлезете в нова за вас област на киберпространството, огледайте се. Прекарайте известно време в преглеждане на публикациите. Усетете как действат хората, които вече са там. След това продължете напред и участвайте. Ако форумите, в които разглеждате информация и се налага да комуникирате, са свързани с сериозни въпроси като търсене на работа, не забравяйте впечатлението, което оставяте у евентуални бъдещи работодатели. Всеки коментар в такива места е важна следа за вас и допринася за изграждането на репутацията ви. В подобни места бъдете максимално формални и спазвайте всички правила на поведение в дигитална среда. При всичките различия между нет етикета на различните общности, едно правило е общо валидно и обикновено поставено на първо място в ръководствата. Никога не забравяйте, че отсреща стои човек, когото може да нараните емоционално. Или както го е формулирала авторката на първата книга по нет етикет, Вирджиния Ши, в интернет никога не бива да правиш нещо, за което смелостта ти не би ти стигнала на живо. Кой ще прочете написаното от вас в интернет? Помислете за средата на вашата аудитория, включително възраст, социален статус, пол, етническа принадлежност, религия, националност и така нататък. Тези съображения могат да променят или да не променят подхода ви към това, което споделяте в интернет. Например, не бихте писали по същия начин за аудитория от юноши, както за аудитория от 14 годишни работещи мъже. 40 годишни работещи мъже. Може обаче да пишете по подобен начин за връстниците си в квартала, независимо от техния происход. Изберете тон и лексика, подходящи за конкретна аудитория. Тонът е чувството, което предавате на четящия чрез избор на думи, например сериозен и официален или непринуден и закачлив. В професионална среда имейл с подобна информация за преглед на представянето на служител ще има различен тон от имейл с покана за празнуване след работа. Не забравяйте, че вие не сте центъра на интернет пространството. Вероятно, това напомняне ще бъде излишно за повечето от вас, но все пак го споменаваме, защото когато работите усилено по даден проект и сте дълбоко ангажирани с него, е лесно да забравите, че другите хора имат грижи различни от вашите. Така че не очаквайте незабавни отговори на всичките си въпроси и не предполагайте, че всички потребители ще се съгласят с или ще се интересуват от вашите емоционални аргументи. Бъдете добронамерени във всяка ситуация. Ако допуснем обратният принцип на недобронамереност, тогава лесно бихте се увлекли в лични нападки, нещо, което може да прерасне бързо в междуличностна война, ползи от която няма за никой от страните. Не забравяйте, че някои хора са като слоновете, трудно забравят, особено когато са разменили лични обиди. Всеки има своя гледна точка. Въпреки че 99% от хората в света могат да виждат нещо точно така, както вие, вашата гледна точка все още е само една от многото възможни гледни точки, които могат да бъдат разумно поддържани. Първият елемент при комуникация с други хора по въпроси, свързани с пристрастия, е да признаете, че имате гледна точка и да определите откъде идва тя. Това е, в което вярват всички, които познавам. Е добро начало. Но при комуникация с човек, който вярва в нещо различно по дадена тема, често е важно да имате под ръка някакви доказателства. Това включва не само доказателства за вашата гледна точка, но и доказателства за това колко други хора я поддържат и кои са те. Подобна информация дава възможност на участниците в дадена дискусия да стигнат до практически решения. Сред тях дали дадено мнение заслужава да бъде изведено на първо място, дали други мнения заслужават еднакво мнение, дали мненията принадлежат на различни хора или общности и така нататък. Стремете се към неутрална гледна точка при писането на коментари, т.е. не наблягайте на личното ви отношение по темата, а се предавайте неутрална и обективна информация, която да не влияе и по този начин манипулира мнението на другите. Когато бъде директно поискано мнението ви, разбира се, не го криете, но се опитайте да не се поддавате на емоциите, а да погледнете обективно на проблема, имайки предвид, че гледните точки обикновено са много. Благодаря ви за внимание.